Ewa, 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 ewa. Ewa, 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 ewa. Ewa aja, ewa aja, ewa, ewa. Ewa firmen, ewa. Ewa, şimal kuye. Ewa, ewa. Ewa, ewa. Ewa, pak. Burası, burası. Ewa, burası, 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 burası. Лампочката виж как свети. Ти този път дойде при мен, бе. Ти да не съм бърка. Айде, ставай. Ставай да ходиш. Аба! Папалянка, браво! Айде сега при момето. Ела сега при мен. Ела сега при мен. Ела при мен. Ha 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 ha!